Здравейте, колеги! Това е обучително видео номер 1 за отчитане на кредитни точки. Ще може да получите информация само единствено чрез видео обучение. Информация по телефон няма да може да получите. Всички въпроси може да зададете единствено и само в имейл, а отговора на въпросите ви ще получавате чрез видео. И да започнем обучението. Първо се влиза в Българска асоциация на помощник-фармацевтите за всички, които знаят и които не знаят председатели, за нови, настоящи и стари. След това влизаме в вход за членове на БАП. Въвеждат си потребителско име, парола ЕГН, ако все още някой не знае. Отиваме в администрация на регистър. След като сте влезли в администрация на регистър, отивате на кредитни точки. След това избирате, ще избера моето име, за да направим грешка. И смея да твърдя, че в момента това, което правим, не е тест система и всичко, което отразявате в системата, се вижда и от регулаторните органи. И за да няма излишно премахване на информация, която не е верна, моля всеки един от вас да не добавя точки, за да провери как се получава. Изгледайте внимателно видеята и правете всичко стъпка по стъпка. Не предприемайте нищо на своя глава, просто защото ви е интересно. Изписваме името. В случая аз съм Атанас Маринов Шопов. Отпадащо меню. Избирате обучението. Всички обучения виждате, че са дадени последният начин. Академия за така. Тази част, Академия за помощник фармацевтите, не избирате, защото аз вече съм нанесъл. Участие в обучения, приложение 10 от 29.10.2020 също не нанасяте. 2019 също не нанасяте. 2021 също не нанасяте, защото според протоколите, представени ми от Циклама, аз съм нанесъл кредитните точки на колегите. Вие ще нанесете в началото на следващата година, защото всеки край на годината Циклама ви изпраща протоколи за нанасяне на кредитни точки. Тези протоколи може да откриете, ако сте си ги свалили на компютъра, и разбира се, ние имаме, както виждате, много документи. Аз имам работни книги, работни групи и така нататък. Само секунда да погледна. Един момент. Така. За 2023 година все още протокол няма. За 2022 всеки получава подобен протокол. Даже да не бих казал, че е същия. С някаква разлика. Произволно отварям Благоевград. В Благоевград виждате точките от обученията. Имаме единствено и само Алпен-Борола, защото това е от 2022 година. Нямаме приложения. Връщам се назад във времето, за да ви покажа как биха изглеждали вашите протоколи в края на 2023 година. Подобни, не казвам, че ще бъдат същите. Приложение, еди какво си, датата и кредитните точки на колегата. Какво правите вие? Вземате първия човек. Ако няма Win, си търсите Win и си го вписвате, за да ви е по-лесно да го намерите. Отивате в системата за нанасяне на кредитни точки. Вписвате му Win или името. Тъй като аз Win не си го знам на 100%, си пише име и фамилия, за да се намеря по-лесно. Отивам на точки. И от тук може да стане, може и отгоре, от всякъде където пожелаете. Намирам, че съм участвал в някакво обучение. Избирам го отпадащото меню
да кажем някой, чакайте само да погледна. Избираме протокол 7 от 29.10. Тук нямате точки. Това, което е зададено в приложението и в протокола ви, ще фигурира като информация. Няма да виждате какви са точките. Определени обучения, тъй като в различни регионални колегии различен участник е участвал по различен начин, дали е изкарал сертификат и е получил максималния брой кредитни точки, не е изкарал сертификат и не е получил максималния брой кредитни точки, ще виждате както тук. 4 кредитни точки и 8 кредитни точки. Много внимателно се стремите да погледнете какви са кредитните точки по протокола ви. Ако в протокола кредитни точки не фигурират, ме информирате на имейл. Мен лично информирате от служебния, който ще получите информация за обучението. След като сте избрали обучението, даден протокол, избирате датата, която виждате тук, която се визуализира. Избирате първо от календар. Може да изберете, само секунда да видя как беше годината. Ами тук няма опция да ви даде списък с години, затова си избирате настоящата година, като връщате назад до годината, която ви е нужна. Избирате си месеца. Годината се избира с двойните стрелки. Месеца се избира с единичната стрелка. Избирате си месеца и деня, който виждате тук. След това натискате бутона Добави. Кредитните точки се визуализират отдолу в профил. И пак упоменавам, не въвеждате обучения, в които не сте участвали и искате да тествате. Това не е тест система. Това е по нанасянето на кредитните точки в системата. Другото пояснение относно кредитните точки е въвеждане на кредитни точки, в които вие трябва да си водите система или регистър. Сами преценяте как да водите вашето обучение. Имате следните варианти. Колегата Хикс е участвал в обучение на CredoWeb, от което получава сертификат. Този сертификат трябва да бъде изтеглен на неговия локален компютър, да бъде принтиран и копието да бъде донесено при вас. Или да си изтегли сертификата и да ви го изпрати на специален имейл или на настоящият имейл. След това вие да съхранявате информацията за сертификатите и в обученията. Ето тук да намерите вашето нужно обучение. След като намерите обучението, трябва да го отбележите тук. Да приемеме, че обучението е било трета научна конференция, остатъчен сърдечно-съдов риск, които са към Арбилис. Избирате го, избирате си датата, добави. Ако го няма, не го виждате в списък, гледате внимателно обаче додолу, защото списъка не е малък. Ако го няма, пишете на имейл да бъде добавен. И така добавяте вашето обучение от сертификат. Съхранявате информация за квитанция от списание GP News. Съхранявате квитанция за закупен справочник лекарствен, отново от фирмата, която го предлага. На базата на тези квитанции вие може да въведете кредитните точки. Ако приемем, че искаме абонамент за списание, кредитните точки за него няма да ви се визуализират, те са автоматично вписани, не се опитвайте да ги търсите и да се чудите какво е. Краткият справочник на лекарствените продукти също е въведен вътре, така че също може да го въведете, но без да виждате точките си. Това не трябва да ви притеснява. При всякакви други възникнали въпроси, може да пишете единствено и само на имейл. Както разбрахте, информация и отговор за това ще получите само и единствено тогава, когато направя видео и видеото ще бъде вашият отговор. До този момент вие нямате достъп до кредитни точки. Когато пусна достъпа до кредитни точки, ще ви информирам. В момента получавате единствено и само информация с обучението, което вие трябва да превъртате и да гледате
на компютъра си, на телефона си, където пожелаете, където ви е удобно, за да може да си отчитате точките, кредитните точки. Всякакви други въпроси, които имате относно точкуване за дадени обучения, може да се обръщате към Комисията за акредитация. Тя ще ви даде пълна информация. Това е от мен. Пожелавам ви приятна вечер или приятен ден, кой в каквото време го намирам.